Здравейте! Днеска мисля да пробвам нещо и ще ви го покажа. Преди време си бях поръчал нещо от Temu, понеже фаровете ми бяха много пожълтели и така нещо набързо ми трябваше, без да се пастира, без да се занимавам с шкурене. Викам нещо ще поръчам, което може да помогне, понеже са много пожълтели, малко боле да ги оправи. И си поръчах ето това нещо. Headlight Repair. Обаче пък гледах много клипчета, че може да свърши работа и това нещо. Паста за зъби. И сега мисля да ги пробвам двете. Да видим, първо ще пробвам с това, което ще се получи. Само пръскаме и забърсваме. Дали изобщо ще има някакъв блясък. Може би ще го омазни фара. Може би това ще се получи. И след това ще намажа с паста за зъби и ще поразтъркам малко, да им какво ще получи. И ще видим после крайния резултат. Хайде да действаме. Ето го и фара, много е зле. Жълт, потълнен такъв е и мътен. Изобщо не е хубаво. Сега ще пробваме с това, какво ще се получи. Просто пръскаме и избръсваме. Така. Използваме микрофибърна кърпа. Ето го резултата. Просто както предполагах, леко го омазни. Докато е мокро, е така лъскаво и като почне да изсъхва, ето вижте пак същата работа. Никаква разлика. Тоест, това нещо не работи. Сега на същия този фар ще пробваме с паста за зъби, да им какво ще се получи. Като ще нанеса така на 3-4 места пастата и просто ще разтрия да ви какво ще се получи. Така, започвам тук. Вътре в пастата видях, че има и гранулки, което означава, че малко или много те може би ще помогнат. Не очакваме някакви чудеса, просто е така правим един експеримент. Започва да се вижда някакъв блясък от пастата. Интересно, пастата май ще свърши по-добра работа, отколкото това спрейче. Да. Ето вижте, има някаква по-така разлика положителна в сравнение с другия фар, който в момента наблюдавам. Ето вижте сега този фар как изглежда. Така. Вижте сега другия фар как е в момента той. И това е мътен. Мигаче, вижте мигаче. Мигаче не се вижда почти оранжевата лампа. Вижте сега тук. Тук се вижда. Не е идеално, обаче има повече блясък, отколкото беше. Да. И мога да кажа, че паста за зъби май свърши по-добра работа. Сега ще направим също с другия фар. И този фар е ужасен. Ето вижте колко е мътен. Ще нанеса както на другия фар 3-4 места. И ще разтъркам да ви какво ще се получи на този. Така.
Ето тук е мътната част. Ето мигача. Ето къде е мътната част. Ето вижте. Да, получи се. Има някакъв ефект от паста за зъби. Вероятно ще е някакъв временен ефект, няма да е нещо дълготрайно, така дълготрайно няколко месеца до година, но все пак получи се лек плясък във фара. Да. Изглежда по-добър колкото беше. Ето вижте. Да. Ами това ще е да сега. Исках просто да направя експеримент, да и какво ще се получи. И паста за зъби победи. Една бърза паста няма да навреди на фаровете. Ако са много потънели, мътни, пожълтели, една бърза паста за зъби върху фаровете върши добра работа. И хайде, чао за сега.